Избрах да приема поканата за посланик на каузата Запази надежда, за да мога да разкажа през какво съм минала, през всичките трудности и положителни и отрицателни страни на лечението, което преминах и все още преминавам. Благодаря за подкрепата на всички от Поканата за надежда и на моите близки и пожелайте успех!